Кал, кал, камъни и кал. Камъни. И пот. И пот. То ти се скърши ушичките, деца сгъва. Че не направено с гъни, да е. Много кал. Назад, не напред. То назад. Ето Генчо. По-кално от миналата седмица. Викам по-кално от миналата седмица много. Няма никакво бутани, бе, човек. Бах ти мотора. Добре, Трябва да изда от тук, бе. И ти са надигнат, точно. На камък. И аз съм надигал, а после седам. То по инстинкт. Ти видя ли като седнах и ще я го фърля? Еми точно. Ще върнем да не да се надигне. Един е отляво, другия отдясно. Айде! Само колкото да ни падне.